Здравейте на всички! Аз съм Балтасар и продължаваме с Far Cry 3. Да видим докъде бяхме стигнали. Нямам спомени. Да видим. Аз си направих едно капучино този път, а не 3 в 1. Да си биме малко главата отгоре, да ни влезе акъл. Да ни дойде акъл, по-скоро иска да ни каже да ни влезе акъл в главата, но както да е. Така. Ами къде ще превземаме сега е въпрос. Чайте първо да видим къде се намираме ние. Ето ни тук. Аз като видя къде сме, братле, слава. Искате ли да дойдем тук? Текила Sunrise. Тъпото е, че тук има тигри. А ние трябва да минем доста път. Да. Но както и да е. Да кажем, че ще се престрашим. Какво светеше така от... А, лампата, чакай. Чакайте, че си викам какво светеше така зад мен, бе. Много слабичко от моя страна. Напред мина един наш джип. Ако успеем да го настигнем, ще бъде много добре. А това вече не е добре. Чакайте да отидем надолу към плажа. Аз обърках пътя, нали? Не, не съм. Супер. Малко дрифт, мадъпака. Защото е така, сме някакви тежки дрифтери. И можем да си го позволим, разбирате ли ме. Кажем, че от тук надолу сме пеша. Мама. Мале, ама съм слаб. Това иска да ви кажа. God damn it. Нашата чанта имаме ли някакви помии за продажби? Нямаме. Приятелю? Няма да ни е много лесно. Оп, това е наш джип, братле, аз направо се... Направо се стресирах тука. Чакайте да видим как е пътя нагоре сега. Оу!
Аз всъщност изобщо не искам да влизам от тук. Ще тичам тук най-отстрани. Опа! Опа! Супер! Абе, не ме гледайте, бе, момчета. Така, чак сега да не си подминаме местенцето, на което искам да отидем. Ето. Тука някъде искам да дойда. Там, доколкото виждам, има мост. Поне така не се видя на картата. Не! God damn it! Никога не можем да минем от там, откъдето искаме. Забелязали ли сте? Играта винаги ще ни тролне да минем по някакъв друг път. Но добре, поне друго сме на този път, на който искаме да бъдем. Та това е някаква минимална утеха. Оу. Насам трябва да сме. Това дърво как е боцнато на средата на пътя просто. Тегавото е, че тука нито от тигър можем да се скриеме, нито от пират, нито от нищо. И каквото и да той е срещу нас, ние сме горе-долу е така челендж асепт на всичко и take the fight просто. Буквално нямаме избор откъде иначе да минем. Виждате как е положението тук.
Малко сме заседнали тук. Вече там има тежък. Не ми харесва на къде отиват нещата. Хрумна една идея. Не мога да се покатеря тук, нали? Сега ще направим нещо импровизирано, сега ще видите. Проблемът е там, че сигурно има още хорица, а ние не ги виждаме къде сме. Не ги виждаме къде са по-скоро. То тежко брониране ще ни пръсне на close range fight. Можете да сте сигурни. Така, добре, тук поне сме прикрити. Май не се получи, а? Ха-ха! Как е, братле? Тежките ги взимаме с този снайпер one-shot, братле. Не знам какво да кажа, просто за това снайперче. Ние буквално им пръснахме дроба. Буквално им пръснахме дроба с... снайперчето. Не знам вие на какво мнение сте. Явно за този снайпер няма тежки, братле, няма бронирани, няма нищо. Направо идваш е така... Ръшваш ги, йоло, и... Това е. Така. Обаче вече играта пуска по двама тежки. Което е...
Не много добре за нас, обаче поне знаем, че с това снайпера, че ги пръскаме. Колкото и тежки да са. Първо ще си огледаме ние, разбира се, за подаръци, както съм ви казвал не веднъж. Колко близо са дошли, те са буквално при нас. Добре. Не се получи малко скока. Някакви модерни мостове са си правили тия вече, гледайте за какво става въпрос. Тук отгоре ли е съндъка, бе? Не. Много съм слаб. Знаете ли какво ще направя аз? Нямам им доверие. Изобщо им нямам доверие. Ако нападнете моите хора, сте мъртви, момчета. Дано си го знаете това нещо. Баца, сериозно ли трябва да плуваш тук, бе? It was beautiful once. It will be again. Как е прас? Тук нещо за мен, подарък, чао, бала. Аз няма да се намесвам, защото тия моите пак ще се обърнат срещу мене, братле. Оправяйте се, момчета. Аз ще сейвна. И след това ще правя каквото ще правя, защото тия може пак да искат да ме пребият на моите момчета. Бафало хай. Искам да видя дали ще тръгне да ме напада. Добре. Щом не ме нападна. Щом не ме нападна, нямам проблем. Wait and see. We will be safe again. Всъщност се готви за атака, братле. Мемори карта, нещо. Не, някой искате ли да разцъкаме нещо? Покер, че... Бридж... Какво
каквото кажете. Така. Презареждаме. Как сме с бронята? 61% аре, купуваме си броня. Имаме много Japanese танто. Не танто за Japanese dagger, бе. Самурай. Increase the damage dealt in melee combat. Какво е това, бе? Чакайте си продадем и Buffalo Hide. А, така. А, гледайте, аз имам 200. Аз много кожи от... В смисъл това Buffalo не знам точно какво животно съм води, защото съм слаб. Аз Buffalo имам 50 000 кожи. Май нямам вече. Да. Добре. Така, сейвка на играта и това е всичко за този епизод. Дано ви е харесал, ако е така, дайте му ключче и го споделете с приятели. Ако искате да гледате още много клипове на тази и на други игри, се абонирайте за моите канали в YouTube и VBOX 7. А също така може да харесате и Facebook страницата ми, която се намира долу в описанието на клипа. Довиждане и до следващия път.